Drums, please. И добър ден. Абе, вие да не играете баскет? Да, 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 е. Я. Значи, виж са. Така. Имаме един облог да направим. Облога е... Да. Облога е... Тя го обясни. Ама каква е играта за облога? Играта е да стреляме от тройката и който вкара пръв тройка и другия не вкара, скача седалка от пълната. Ама... От високото, от желязо. Наистина ли седалка? Абсолютна седалка. Не мога ви сериозно. Еми добре, успеем да се пробваме вече. Ало? Той ли? Снимаш? Нищо, снимам един облог тук. Не, тръгваме към нас, ние сега си тръгваме към нас. Ей, но... А мога ли да отбележа какво стана по-рано? Ти си загубил. А не, аз загубих, а ти трябва да скачам седалка от буната. Ама... Трябва ли? Е, мога да се отвори късмета. Има шанс, ако вкара трябва. Еми, значи ако вкара продължаваме. Гледай да не вкараш, е. Ай, ти ще я вкараш, бе, как ще да? Ами сега отиваме надолу към плажа да скачам от буната, много болезнена седалка. Ама от буната от най-високото? От буната от най-високото, от желязното. Ти радваш ли? За феновете много се радвам, искам да вкарам още една тройка за феновете. За феновете ли? Да. За тролчета и за Симони. Добре, снимам по потоката на седалката. Значи залога беше голем и тето загуби. Ама имаше ли някаква конкуренция изобщо? Ами конкуренция имаше първите два удара, след това Десо поема мощие и бих казал, че потвърди своята победа чрез втора доста убедителна тройка, която ще бъде направена 3-4 кадра. Айде, давай! Как беше си дам? Много добре. Много пак ще си дам. Да, кай ще скачам. Ай, давай. Еми, ама седалка не боли между другото. Между другото забравихме да представим и съдята. Според вас съдя всичко е ток, нали? Всичко е ток, ток, печеливкия. Стисни му ръката. Аз съм с тройките. Да. Виждам ли се в кадър? Да, е, но въпреки, Радия... че вкара тройки и той ще падне с дъска. Това ще го изрежи. Фейл! Мисля, че е време Йоанна да остави господин Циганина. Браво на оператор! Това е за моите фейл. Еми, айде да видим. Е! Ти си тия фейл, бе? Кои си тия фенове? И Десо Гея. Се засилва. Айде бе! Чай не скочи върху те. Няма аз спокойно. Снима вече. Добър! Снима вече. Снима вече. Снима вече. I came to get down, so get out your seat and jump around. Jump around!